Аплодисменти за Неси, Алиса и Бенетон, които обличат бомбоните вече повече от 10 години. Съм невежа, обиждаме всеки под път и над път. Доброто ми име и моята прежда никой не може да се разпорежда. Рунтаво кожухче имам, мигли дълги и извити, вместо салени бутушки тичам 4 копита. Тук е момента да благодарим освен на Бенетон, че ни обичат